Сериалът «В обувките на сатаната» свърши с гръм и трясък, като до последния момент държеше зрителите на нокти и на финала по традиция ги остави без дъх. Сега е моментът те да си отдъхнат с кафе в центъра на Истанбул в обстановка до сущ като в хитовата поредица. На фона на Менделеевата таблица с колба кафе, те могат да се почувстват като герой в сериала, обслужвани от персонал, дегизиран с предпазни маски и костюми. Много ни хареса. Страхотно е най-вече, че откриването му съвпадна с посещението ми в Истанбул. Страхотно е, че въпреки убедителните заблуди, че всичко тук е измамно, в действителност продуктите са истински. Усещането е, че участваш в някакъв телевизионен експеримент. Идеята за нестандартното заведение се родила в главата на собственика Денис Косан, който се вдъхновил от двете си най-големи страсти. Сериалът «В обувките на сатаната» и мечтата да отвори кафене. Сбъдването на мечтата ми всъщност отне немалко време. 10 месеца работих преди официално да посрещнем първия клиент. Надявам се кафенетата да привлечат не само почитателите на сериала, но и такива, които искат да изпият кафето си в нестандартна обстановка. Заведението вече се радва на голям успех и аз съм много щастлив. Дори ме питат, кога ще отворите такова в Европа или в Щатите? Собственикът Денис Косан за сега държи само обекта в Истанбул, но планира да разшири варигата, като вече води преговори с инвеститори от други мегаполиси, като Ню-Йорк, Дубай и Москва.